какво става хора, така сме с Руско, ще снимаме. Приятели, здравейте, приятели. Здравейте. Това е първи епизод на оцеляването. Не знам още как се казва. Оцеляване на предела, да знам. Като много тук горе-долу. Да, сигурно. Може би. И тук сме започнали малко, ама... Не много. Започнахме, изкопахме се тук на къщата в една тук дупка и намерихме едно хубаво място, близко до спална. И общо ето това е въглища бая намерях вчера. Стаки и нещо, ама да има. Аз ще направя брадва. Отивам да взема пясък за джамове, окей. Да. Ако нямаме. Аз Нямаме. какво за брадва? За брадва. За дърва. За бял дърва. Се напиш, Да бат. направим вода бял, от бял дърва. Окей, малко млагва. Ето го пяска, аз като кажа, че съм за пясък, той веднага дига ръцете и идва при мен. И този епизод мислим да си направим фермичка и малко птичка да правим. Сигурно. Да. Бах, скърцалевата врата човек. И така, приятели, това е майката на Ростин. Да. Да. Събра ли пясък за джамове? 53 пясък са събрах. За какво толкова много? Хайри да ти е, хайри. Ко значи, ко значи? Не. Дала ти стигни. Опа, един панчето бяло, цял ден си играло. Да. Сега е майка ми, да е? Bonsoir! Да, добре. Comment allez-vous? Хубаво, майко. Аз ще почвам да сменям пода. Събра ли дърво? Ми не. Да ти не съберам това. Абе имаме. Няма къде да знаме, че аз главата ти ли да вляза, Ланко? Да, Анко. Ти за кума мислиш тук? Ето ти малко. Да... Глас блок ли да слагам? Аланко, глас блок ли да Давай. слагам? Почни от другия край. За дъските горе. Мисля, че сканък е хубаво, ама ако искаш дъски. За дъските ще ставим един огън, ама пъркуло лакас. Ама пъркуло. Пъркуло. След къщата на вехета ще стане. Направо. Ако ли сте виждали, приятели, виджета, вижте го мазня. Слез да изхвърлиш елхата. Йордане, слез да изхвърлиш елхата. Кафюрден, бе. Кафюрдан, ма. На ламиното е, дето го повтори 20 пъти и накрая трясна с нещо и дотам бе. Йордане, слез... Мамо, ще фана нещо. Човека седи на тераса. Такъв слънчев ден, колко хубаво птичките пеят, колко ми е спокойно и приятно. Йордане, слез да изхвърлиш елхата. Ти чули какво ти казвам? Йордане, слез да изхвърлиш елхата. И тъй 20 пъти, докато не е праснал с нещо. Той не е ламината, ама той остава. Знам, бе. Че къде го гледаш със сица? И аз зато ти казвам, Йордане, трябва вече да махам елхата. Защото вече ще ми е на новата година. Няма, че тя елхата се слага на Коледа, ама. Ма няма да я махаме. Да има коледен дух.
Коледен дух. Колко е малка, ли? Радо, на зигзаг ще е по-красиво, виж. Мисля, тук е цялото като едно дишбе, такова е скърта. Аз не съм в къщата, че... Ох, сега ще един бахор с фанинка, български звуканки, Ко разправяш? сърджуци, машни. Ко разправяш? Право лигите ми чекнаха, шурнаха. Като река Искър по Марица. Ти като не обичаш такива работи, значи аз не обичам. Тара. Храна. Добре, тя за дърва. Аз сега и за дърва. Сега носиш дърва, Били? Да, и били Е, хубаво. Чакай, как на зигзаг говориш? Едно бяло, едно кафяво. Както е сега от моето, от нас става. Не, ба, имаме камък дърво. Мисля, аз тук малко се обърках, ама. Тук много така... Еднакво всичко не ми харесва, че... Добре, чакай да ти покажа. Всичко дърва. Дърва да ме дай. О, те ще е мазното, човек. Аз мислех, че те говориш, и те на зигзаг пиша. О, те е мазното, брат! Там дърво е! Дърва, ето е. Да продължавам насам, да? Не. Уф, как ще да падна. Може. Може и... Какво скърцаш, бе? Ай, че пети дърво е, почна го, че го стае. Иначе... Имаш ли дърво? Да, ти ми даде много. Що е? Ма не вярвам да завърша къщата, де. И фурната манер, бе, чупя. Опа. Малко се Служи обърка. ги по стените, бе. Да, ти пък говориш, бе. Другия край на къщата не са ми направили, последните вече искаш да са. Я виж дали имаме още от около. Виж ти. И на тавана да го направим с... Jungle Wood. Да, джунгъл и Ууу. черното. Тогава ще стане мазното. Мая печката там, грозната ти печка. Къде го слагаш там, мера? Да. Черно трябва само в тези дупки. То. Под леглото. В смисъл, аз тук не искам да има легла, брат. Ще ги направим на два етажа. На втория етаж. Там нагоре също ще. Тук ще ни е нещо като... Всекидневна. Да. И тъй да кажем, тук ще има печка. И често. Сигурно. Е малко често, да, и ще... Нагоре ще има често.
нагоре да кажем да има втори етаж, там където се легла. Да, мазното. Къде са леглата от тези? Те да се свича. Къде ти ги туря? Кога става май се разочарова от въртичката, а? Виж как я сложих, ятлите. И как само се дигнал главата и гледа. Ясно. Ай, ще я фърля в главата. Нали стана кучето мръсно, куче гадно. Аре! Куче. Мама ти, да. Ама сега аз ти го взе. Аре, ай, вече. Не. Идиот. Иначе ще кикна, ей, грозен. Не. Шматка. Аре, бе. Тъмните, хубаво. Те са от паяците. Ой, тук има три крипъра, човек. Ой, сега ще го привика. Давай, Лол! Дъска, яма да видиш нещо на гости. Лол! А, идва. Ела тип, ела пиленце. Ела. Не, само да си гръмнал тук. Тук ще ни е градината, разходи. Майко, Ела пиленце при ба. кое ти е? Кое? Тук виж какво е едно такова тъмно. Къде е тъмна? Само аз виждам, май. Сигурно. Я иди направи кофа, бе. Отивам за камък. Желязо. Чао. Войната тук отзаря за това, че колко много дървета направо да форест гъм тук. Реш ли? Едно айрон ще ми трябва. Не стига едно айрон. Трябва да ходя да купам ли? Ба. И ба, нямам кирка, брат. Ще си купиш, бе. Няма. Ко направя сега? Ко направя? Ко пак щупи? Той не лагва, че... Що не лага? Мисля, че лага. Майко, аз ще я си вика. Яда съм фу. Аз съм кукурику. Знаеш къде има клипа... Добре. Водата на колко купчета стига? Ко? Водата, в смисъл, ако сложа вода и засея нещо, на колко купчета стигаш, не примай. Човек, умирам от глад. Искам този път да не си губим левела, човек. Какво искаш да те убия? Да, познат. Това няма да те убия, ама как?
Цънда. Къде да купам? Къде да правим мина? Я кажа. Да почвам от къщата ли? Надолу или отстрани някъде? А? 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 Ба, мать старната. Ей така почвам. Стар. Яш ми хуя. Ай майса, вижу се, шкопаш ти или аз шкопам? И тримата. Не е интересно като им показваш на хората, човек, само как копаш. Колко сърчицати напълва... Колко сърчицати напълва пилито? А. Колко пътчета? 2-3. Ми е хубаво тогава купам. Ако ме донесеш за ядене, нещо имам само от пиленци и ще го усмукам. Печено ли е? Да, бе. Чай сега ще отида. Да фарме малко прасенца. Прасета, прасета, всичките прасета на мезета. Тухомото тук няма. Май. Има. Защото аз ги направих на мезета. Ние всъщност не трябваше, защото ще ни трябва да си направим фирма. Сега. Прасета там, крави, мрави, всичко. Заешко ядельца. Кой да е там печен да е? Хубаво да е печен да е, вкусно да е. Младо да е. По мои моторчета да ми донесеш. Тоест торчета. Ей сега, ще направиш. Аз съм така малко. На кой лежал съм? В този ли беше? Y ли беше? Да. 48. Доколко ще знам? Ими, седмичката, в принцип. Гледам съм под къщата, почнаха да се чуват зомбита. Да, аз съм в пещера. Носете моторчета и храна. И да само се учи. Още малко. Окей, аз купам айрон тук. Кем ще ме дадеш за кофа?
стана да скажете. Не, нищо, то бутчета не съм сгубил. Не съм гледал. Обаче... Манера тук зомбите се чуят постоянно. Някой потъраха. Да, ама не се виждат. За който тръгнал на криво е. На зигзаг го кара на ръка, ако под къщата. Пак аз ако продължа направо, ще отида на манята. Хубаво сме. Ето ти моторчета и храна. Дай малко ерен там. 5. Това са врага. Какво? Отивам ги изпикай да направя кофа. Още черам купая в момента. Дале, намерях. Няма да е лошо, ако са паднат демончета малко. Те са падат на 7. Да, 7. 438. И повдявам тук клаустрофобия хващам. Опа! Такова за влаковичка се кажеш. Рил. Сериозно ли си намерил изоставена мина? И сега ще да я покажа. И скоро трябва да се връщаш да легнем да спи. Защото става вечер. Ям плешкото и слизам. Добре? Няма никой. Ама тя е много къса човек. Нищо няма бара. Да го видиш. Не, т.е. не сме в единия край просто. Вау, мега граманта. Елаче след малко сега ще вземат тук да се спомнят някакви... Педерасти. Аре, бе, аз додах, те такива стикини. Ага, да, тук дох. Слагай моторчета зад тебе да знаеш къде си. Само. Ала да го покажеш тук на приятелци. Абе, ти мучката много бързо свършва. Аз съм една минута да. Не, там е късто. Аз ще го изкопая той. Иди нататък ми покажи. Там още едно живо. Може да има и изпълнение на... Паец. Паяч. Да не се сгубиш. То изобщо не лаги човек. Даже че намеря Да, аз ги видях е там, скелети. Кой левел си вече? Аз съм 15. Мале, тук крипър е... Майко там. Гръм. Чу.
какво Не, лагвали, ганати. Гадно ти ли, гадно ти ли? Тук капи вода, може да има нещо. Ще има нещо. Релове, че ги събираме ли? Аз ги събирам. Тук има бая айрон. Ти с какво се събират на ръка ли? Не бе, с кирка. Ага. С тресна. Куф. Зомбита. Ама фук. Айде, умирам. Чу. Ръско. Заобградиха на зомбитата, ма прибиха. Човек на 2 сърца съм. Споко. Не, аз съм махал тази. Има баярам, после ще да поберем. Аз да продължавам ли да го? Не знам, не знам. Ако искаш, ела, ама... Емералд. Теле, ама с айран кирка са купанди. Вечер, ако искаш, ела да легнем да спим. Порт не са по-тъпи. Аз ще не Емералд. Няма, аз да по столбите са на читвам. Няма да там негащим. Дейва. Тъс мина обаче много ще е яка, ще имам много планове за нея. Чакам. Окей. Къде си? Тук съм. Това е лега. Се изпразна. Камък. Абе, мой. Правя си инструменти. То стана ден вече. Упс, епа. Ме троши всичко така. Ти пък, що не сега къде си го направя? Що не става страни малко място, пътечки, яго. Излези ми всичко нивата. Еми, где да знам?
Малко ще подскочим, мега и не ще устъпчим. Няма да подкача. Ой, дай. Ще го направя. Една мутика ти оставя вътре в честа сезон отдолу. Аз мисля да обирам с чукото дърво тук те идет намирам. Ти, ко казваш? Кое дърво? Долу в мината. Ами, няма смисъл малко. Аз оградките обирам. За сега. Добре, там. И айрон такова, забравих се взема за емералд. Кирка. Аз съм. Донес. Вие кажи къде ме оставаш, аз да ще взема. Че аз направо ще оставя така, когато съм натрупал. Тук на торча, аз ще му кажа. Надолу. Сега само тук осветявам за... Що му стана? Ние тук не знаем, че да растат. Растенията. Те с червения дом, те ли растат? Да. Идвам да ти дам. Но ти казах къде да оставиш? Там не съм оставил и аз таковата. Долна торча, там съм оставил работи за вземане, да вземаш. Аз си оставих на стълбата, ама... Чакай, ти дам работи, чакай, те дойде. Дръж. Мерси. Да не се изгубям само в тази нова, че не е гнала. Тук не мога да се го обработи, като шибата. Аз този образ на другите, когато ти сами видяли, че ти бъде на фермата да изглежда много. Да. Бъде с такива врати. Супер се е тая миничка, от която намеряхме. Всъщност тук ще го направят, но тук няма да го направят.
Още една дупка. Не разкосни се от към какво. Къде? Подминал. М? Подминал, ма аз те видях. Имаш ли храна? Да. Предосадър. Хубаво е да станем тук и да се вижда назад това. Там горе. Горе съм, да. И това беше от нас. Чао. Ако ви харесва това, харесвайте. Ударете лайк, коментирайте и пак ще видим.